на премиера и на щанда на Toyota, новият Auris. Автомобилът е построен върху платформата TNGA, която по-рано се използваше за моделите Prius, CHR и Camry. Дължината и междуосието на предвратката са увеличени с 40 мм. Предният надвес е скъсен с 20 мм. Столкова е удължен задния. Това е причина силуетът на купето да се измести назад. Широчината на новия Auris е увеличена с 30 мм, а височината е намалена с 25 мм. На пазара в Европа ще се предлагат три версии на Toyota Auris. Една бензинова с 1,2 литров двигател и две хибридни с атмосферни бензинови двигатели и електромотори с обща мощност 122 конски сили за 1,8 литровата и 180 конски сили за 2-литровата. Производството на третото поколение на Toyota Auris ще става в британския завод на марката в Бернастон,